Ръкописен осмогласник от 13 век, 4 евангелия от 16 и сборник с църковни правила от 17 са само част от уникалната ловчанска ръкописна колекция, която за първи път беше показана пред екип на Българската национална телевизия. За архивните ценности разказват Николай Минков и операторът Станислав Златев. Тази рубрика се осъществява със съдействието на оперативна програма «Наука и образование за интелигентен растеж» 2014-2020, съфинансирана от Европейския фонд за регионално развитие и Европейския социален фонд. Уникални славянски гръцки ръкописи от средата на 13 век до 80-те години на 19-ти, които досега не са изследвани, стават достояние на широката публика благодарение на група учени и изследователи. За първи път хранилищата на музея на Възраждането Васил Левски в Ловеч отварят врати, за да представят пред света уникални писмени експонати. Ловеч не случайно е бил избран и за революционна столица на България. Някога от Левски поради своето местоположение. По същия начин и по-ранни книжовници, виждайки средишното му положение в българските земи, са писали, творили тук. Пред нас е най-ранния ръкопис на ловчанската колекция, октоих от средата на 13 век, който според нашия анализ на писмото и особено на езика, произхожда от прочутата Охридска книжовна школа. Той употребява доста архаични езикови форми. Той е само фрагмент от 6 листа. Той е бил много красив преди времето да остави непоправимите си следи, защото е писан върху специално избелван и изтъняван телешки пергамент. Това е 4 евангелия от 3-та четвърт на 16 век, което има много характерна украса. Например, в тази заставка искам да ви обърна внимание на един малък детайл, който не се среща често, а именно около кръста са сложени и две дръвчета, което засилва идеята за това, че кръста е животворното дърво. Ние сме нарекли това евангелие Евангелие на Йоан Радоил Войвода, защото е писано за този войвода и както ще видим тук, с много дребни букви, книжовникът е оставил със ситнопис името на онзи, който му е поръчал ръкописа. Обстойното проучване на ръкописите започна от пролетта на тази година. Това е още едно 4 евангелие от сбирката, което е от самото начало на 17 век, писано в Ловеч. По образец на едно печатно евангелие от 1512 година от Търговище. Текстът, ако забелязвате, е поместен в тройна рамка и насякъде из него са поставени големи златни точки. Злато е използвано и в инициалите, и в заставките на ръкописа. А това е Номоканон от 1618 година. Ръкописът е писан в Етрополе, а през 17 век Етрополската книжовна школа е била водеща книжовна школа за българските земи. Тук е бележката на книжовника, който е изписал паметник. А това е Дамаскин от 1736, допълван през 1738 година. Писана от 9 души. Това само по себе си е много важен факт, защото говори колко много книжовници едновременно са работили в Ловеч. Тази книга е запазила оригиналната си подвързия, дебели дъски, обвити с тъмнокафява орнаментирана кожа. Колекцията на Ловеч от древни ръкописи ни представя в един миниатюрен вид не само характера на отделните епохи, през които е съществувало книжовното средище, но и развитието на българската книжнина през вековете. Това са две книжки, подготвени от една много важна ловчанска личност. И това е поп Лукан Лилов. Едното е препис на вечен календар и богато украсено от поп Лукан, а другото е неговият тефтер, който е водил на децата като учител.
Той съдържа над 500 имена от Ловеч. Това прави цяла родословна история и дава истински богата картина на населението в Ловеч през 30-те, 40-те и 50-те години на 19 век. Проучването, издаването, реставрацията и дигитализацията на ръкописите е финансирано от Оперативна програма «Наука и образование за интелигентен растеж». Тази рубрика се осъществява със съдействието на Оперативна програма «Наука и образование за интелигентен растеж 2014-2020», съфинансирана от Европейския фонд за регионално развитие и Европейския социален фонд.